Здравейте, аз съм IceIce Bobby и добре дошли обратно в Assassin's Creed Origins. Днес ще ви показвам битките с слоновете в играта. Къде да ги намерите и как да се справите с тях. Този път обаче няма да влезна в New Game Plus, а в нормалната си ми игра. Тъй като ще е по-лесно да ви покажа къде са точно на картата слоновете. В играта мисля, че имаше около 4 локации с слонове в тях. 4 слона общо взето. Та ще ви ги покажа една по една битките как са. Как да стигнете до тях, разбира се. В кой регион са. Така, ние сме в момента в Мемфис. Първото, което може да стигнете най-лесно, вие в региона на Хераклион. От ето този viewpoint, директно в дясната част ще видите един от слоновете. Та сега ще отидем и ще се справяме с тях. Ако сте гледали предишното видео, всъщност предишните две видеа, свързани с битките срещу боговете, идеята е почти същата. Използвате леки лъкове или всъщност каквито лъкове имате под ръка, няма голяма разлика, важното е да имате оръжия, които ще ви дадат поне малко кръв. Опа. Айде де, скаче. Баяк. А, така. Добре. Отново ви препоръчвам да си вдигнете всичко на максимум. Кръв, демедж, стрелите, които можете да държите под ръка. Та. Ето къде е отново на картата. В най-северо-източната точка. Общо взето. Може да го намерите този слон. Трябва да видим откъде се влизаше. Мога да тук да влезна. Не, трябва да мина от другата страна. Окей, имам пълни стрели. Супер. Давайте да ходиме към самата битка. Битката е в подобна арена. Всичките битки са в подобни арени всъщност. Доста голямо пространство. Имате място за избягване на атаките. Къде се виждаше, бе? Да, да видим. Къде има някое място, където мога да се влезне?
Но не виждам от никъде. Я да проверим. Тук нещо? Не. Опа. Не ми дава да влезна. И това трябва. Ама нещо не ще да ми даде да влезна вътре. Я да видя, може би, защото съм го минал вече. Добре, както изглежда, не може да се бият отново тези слонове. Така че сега ще ви ги покажа къде са на картата и ще сменя на New Game Plus. Имате ги, както казах, в Хераклион Номе. Един. Другият е ето тук. В зелените планини. Общо взето най-западната точка на картата. Тук някъде имаше още един. Къде беше обаче? Аде. Оп, ето го. Точно до голямото езеро в Бялата пустиня. Както ви казах, от лявата страна на голямото езеро. Продължавате на запад и ще го стигнете доста бързо. И четвъртата ви битка е ето тук. И ви предлагам да бъде последната ви битка, тъй като са два слона наведнъж. Та, нека да се заемем към минаването им. Тъй като не съм ги отворил на New Game Plus сейфа, ще отнеме малко повече време и предполагам, може би ще ни трябват два епизода за това,
Така че ако не ги довърша днес, ще ги довърша в следващия епизод. Сега да ходим към по-лесните първо за намиране. Сериозно не съм направил нито един от тези viewpoint тук. Добре. Ще го бъде там. Само да ви кажа, че слоновете са всичките 400 ниво, което ще рече, че са доста трудни опоненти. Така че вдигайте ниво колкото можете повече. Ако имате DLC-та, даже по-голямо ниво може да вдигнете. Ако ги нямате, 400 ниво ви е страхотно даже. Дори да сте тяхното ниво, пак доста са предизвикателни, така че внимавайте като се справяте срещу тях. Както си пише в един от договорите в барлогата на братството, те са най-трудните врагове в цялата игра. Ако имате някакви въпроси към отнасящи се към слоновете или към каквото и да е друго, към Assassin's Creed, дори да не е Origins, да е някоя друга игра, пишете в коментарите. Играл съм ги повечето игри, по-голямата част от Assassin's, така че пишете свободно. Ще се радвам, ако мога да ви помогна някакси. Почти сме стигнали там, което е страхотно. Опа! Прекалено дълбоко за камилата. Даже като се доближите, може да ги видите отгоре на компаса ви или също на картата. Отбелязани са с блестящ въпросителен знак.
Сега е време да се заредим с оръжие отново. А така. Добре, значи влизате през голямата порта и, както казах преди, както видяхте, не може да ги повтаряте битките. Това не го знаех преди, така че всеки научава нещо ново тук. Добре. Опа, може би ще му убие първата битка. Работата е там, че имат доста броня. И също като битките с боговете, може да си вземете стрели пак. Могат да се спълнат. Препоръчвам да стоите на дистанция от слона, който иде. За всеки случай. Както видяхте, взимат доста кръв. Но ако имате като моето оръжие, ще си горе-долу окей. Общо взето всяко едно оръжие ми дава кръв. И всеки удар. Почти. Както виждате, този, който язди слона отгоре, хвърлят димки и някои от тях хвърлят огнени бомби. Ако се подобите Сено да ви помага в битките, може да ви помага и тя. Квадрата, ако сте на PlayStation, да ги избягвате ударите, възможно най-много. Димките ще ви забавят, ще ви стъмнат, което не е приятно. Айде да, ще сте там. Опа, фанаме. Трудни са, битките не са от най-лесните в играта. Гадно, че слоновете имат броня, което не е много лесно за вас. Прави ги още по-гаден опонент, тъй като може да ги целите само в краката. Този, който ядзи слона, както ми ще хвърля много повече вече от тези димки. Вече е почти победен. Айде да видим, не. Не, не. Айде да. Почти. Ах, мамка му, давай. Баяк, ставай. Не, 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 не. Първият слон е победен. И при всеки един слон, който победите, получавате по
един ability point, което ще ви дойде от полза. Особено ако играете на New Game Plus, може да ви дигне атаката с лъковете, примерно с мечовете също, или с другите неща, тези мастър точките, които са. Така, това беше първия слон. И си излизате директно обратно от вратата. Не отнема чак толкова много време, десетина минутки, една битка. Така, следващата, ви казах, беше при зелените планини. Тъй като нямам нито един viewpoint от тези тук, трябва да си го маркирам и да дойда от арената в Киренайка. Мале, колко е далече. Окей. Къде ми е камилата обратно да си я викам. Айде. Та така, видяхте какви са битките общо взето. Те са почти едни и същи четирите битки. Ездачите на слоновете хвърлят димки. Мисля, че някои от тях хвърляха огнените бомби. Пазете се от тях, избягвайте ги с квадрата на PlayStation. Не знам какви са бутоните на другите конзоли, но евентуално като играете ги знаете. Използвайте лъкове, главно. Не чак толкова близък бой. Само като се наложи, както видяхте при мен. И ще се справите супер. Между другото, много лесно също може да ги намерите, като си отворите картата. Със сигурност ще има някои от тези снимки, които са там. Та, много лесно може да се ориентирате по тях също, къде са слоновете, тъй като е една огромна празна арена. Също, когато победите слона Хервенефер, видяхте го кой е преди малко на картата, като ви я показвах, ще получите шаманския костюм. Ако сте гледали видеото ми за всичките костюми, които могат да бъдат отворени в Assassin's Creed Origins, без DLC-та и тем подобни, само тези, които може да ги отключите или да ги спечелите от някъде. Там може да го видите костюма. Мога да ви го покажа даже
Ако не в това видео, може би в следващото. Но почти сме при другия слон. Кой ме стреля? И така, това е другата арена. Слона Сурус. Ето вие къде е. Точно зелените планини. Ето този стреля лък с лък отгоре над слона, значи са различни. Ако видите влизат бой, слоновете ще се опитат да ви стъпкат. Не е най-приятното нещо на света. Отново ви казвам, бият много демидж. Предполагам да избегнете стрелите, единствено начин да ги блокирате, така че... Да, единствено начин е да ги блокирате, за да ги избегнете. Защо не запомняте кръв? Давай, паяк! Сега стреля по 4 стрели. Може да му убие, не се знае. Не. Разбирате, надявам се да не ме убие. Близка атака. Много близко така, като направя сега. И сега почна да хвърля огньове. Което не е най-добре. Thank you.
са битките, не са от най-трудните, но пак. По-лесно ще бъде, мамка му. Оп, би ме. Бях накрая почти. Нищо, сега ще го рестартирам. Той трябва да ме пусне отново близко до него. Не са най-лесните битки, както ви казах, труднички са, ама... Какво да се прави? Това е положението. Айде отново. Също да не ви боксне в някакви от краищата на картата на арената. Да, също може да ви блокира атаката специалната. Не е забавно и изобщо. Ставай, ставай! Оп, победихме го. Да, това беше... Втората ни битка.
си дигам аз процентите, за да ми дига атаката при лъковете. Не ми я вдига много, но ако съберете достатъчно точки, може да я дигне страхотно. 4-5% са си супер. Та, мисля, че това ще ни бъде за този епизод. Тъй като в следващия епизод трябва да дойда тук, при бялата пустиня Оазиса и при Уап Номе. Тъй като ще оставя Уап Номе за финалната битка, тъй като са два слона там. И първо ще започна при бялата пустиня. Така, директно викам да отида към ето този град. Ако имате коментари как някой може да се справи по-добре с битките, оставете ги в коментарите, помагайте си, няма проблеми. Ако имате въпроси, питайте. Също, ако се чудите как да отключите нещо, да минете някоя част от някоя от Assassin's Creed игрите, питайте свободно в коментарите, няма проблеми. Ще се опитам да ви помогна колкото мога по-лесно и по-бързо. Но това е за днес. Благодаря ви, че гледахте този епизод. Надявам се да ви е харесало и това беше всичко от нас. Чао!